Преди ден Бургаски апелативен съд потвърди присъдата от 15 години лишаване от свобода на банковия обриджия в Сливен. Припомняме ви, че Стефан Стефанов нахлу въоръжен в офис на Сливенска банка на 23 март преди 3 години. Тогава държа няколко от служителките като заложнички, а най-тежко пострада охранителя Станчо Станев. Той бе прострелян, а лекарите дълго се бореха за живота му. Как живее Станчо? 3 години след инцидента и какво никога няма да забрави. За това разказва екипът на Нова телевизия в Сливен. Срещаме Станчо в сравнително добро здраве. Разказва ни, че му предстоят редица операции, за които той трябва да реши кога да се случат. Старая се да забрави инцидента преди 3 години, но е категоричен, че никога няма да забрави най-тежкия момент. Пистолета. Замасува човек срещу мен и кастреля. И съм го запечатал. Без да каже нищо. То се вижда, се... Не ми се връща на тая тема. Обидът на банков клон вчера в София връща спомените на Станчо. За съжаление, пак човек от охраната. Добре, че не са го стреляли, не само са го ударяли леко. Доколкото чух, не са много тежки наранения. Дано се оправи бързо. Днес простреления охранител при банковия обир в Сливен не работи вече в банката. След инцидента и възстановяването си, Станчо Станев е поискал обезщетение за злополуката. На базата и обезщетение, което го поисках, ме освободиха. Намеряха начин, на година по-късно, след като поиска обезщетение, да ме освободят. Станчо е категоричен, че ще търси правата си до край. Сподели, че с заложничките в Сливенския банков обир коментират инцидента само когато се гледат делата на похитителя. Станчо ни разказа още, че искреността и честността са най-ценните за него неща в живота, а това е осъзнал по неговите думи, докато е пътувал между двата свята. Кой те прави щастлив? Че не съм зловен, съм... Гледам на нещата по-леко. За новините на Нова от Сливен, Веселин Илиев.